колко е студено, вледенено. Тук навънка вада цигарето и от него права лека дъвка. Гледам съответно отечено, тук навънка паля на съседи. Той да пуши нещо дрънка, много бързам души. Душия съм за звуци, слуши, пуши ми главата. Почти съм независим, целувам земята гучи. Пускам бързо вара вода да тъпе, ще я мия, а тя е покрита цялата с дробна. Но хода, жената ме гледа по поглед да разбирам, че нещо не е наред. Но това не ме интерва, гледам, защото е красиви, хода напред и напред. Секето да го взема на 19 отпред. Навалява снега, това ми напомня за студа. Пръстите ми сини, защото цигарата държа. Да взема да ги спра и да забравя за случая. Остава още малко, това е любимата ми улица, любимото даско, любимите стени. С любимите хора подигаме даже войнини. Нюшкаме вятъра и минавам страни. Тия хора са много дебели, щом не мога да се разминем. Дали съм много смешен, като гледат как хода. Леко проженирам, аз не зная, аз не мога, не за своя грешка смятам клатенето на пода. Но за Бога, какво говоря, е готово, какво остава, бро?